Абсолютно така, 8 е ужасно. Дози, една или на 10 дози, две. И фактически те по този начин ем зарибяват още хора, ем едновременно с това, тя личната доза не е казана дали е канабис, дали е амфетамин, дали е хероин. Да. И тук ще те обора. Защото и мака е едно цвете прекрасно. Да. От него се прави хероин. И затова да. В Афганистан ги жълът. Да. Освен това, в случая тревата, канабиса, цитираш да. Господа, аз много уважавам началника, той е казал да се яде. Яще я. Не пушете. Да, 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 да. Аз казах 950 от 1000 начин. Не е вкусен. Освен това, даже последната ни операция във Варна, тук преди колко беше месец, ако си спомняте едно блокче, на първия етаж една част от канабиса отгоре по-израства и просто цяла фабрика в няколко етажа си бяха направили. Хиляди, какво ли не сме намирали? По покриви, по тавани, с специални оросителни системи. Задържали сме хиляди. Но това, което на него му казах, има логика. И ако тръгнем по тази плоскост, кое е по-вредно? Дали тютюна, дали алкохола, или дали когато кара с превишена скорост на магистрала? И аз искам да му кажа на Христо един мой опит, щом той не е пробвал. В едно новозагорско село, Кортен, мисля, че се казваше, Кортен, да. Правихме една операция за над 300 кг амфетамини хванати. Да. С таблетиращи машини, с сушилни, с всичко. Да, така. Ние сме европейски лидер, световни сме шести производство на амфетамини. Да, и 2002-2003 сме на трето место в света по задържано количество амфетамини. Естествено. Най-хубавите ябълки са там, дето се раждат най-хубавите да, ябълки. Да, благодаря. Така че и правят, и задържат. И само... И вътре съм оттах около... Примерно 30-40 минути, докато вървеха огледите и ми бяха интересни машините, защото и тук нашите се бяха изтарикатили. И след това имаше няколко убийства заради това. Обикновено таблетиращата машина е с три дупки, където прави хапчето. То трябва да има ръбче, трябва да има знак, за да може като отиде в арабския свят в табакерите, да има вид, да не се рони. И то трябва около тон натиск върху хапчето, за да стане хапче. Те обаче бяха изпробили две допълнителни дупки на машината, за да правят по 5 хапчета на ръка. И те стават по-рунливи. И когато ние обявихме всичко това, следствие на това, след това по Турция застреляха хора, за това, че се е лъгали пък началниците си, че произвеждат. Ма така е, това наистина е големия проблем. Тук се застрелват хора, убиват така. Хора, включително и тия непълнолетни деца, които са използвани по всички правила на играта от една структура, която води във връзката с амфетамина от невероятните поправки в закона за канабис и връщането на еднократната доза. Пазара се монополизира от същата мафия, която произвежда амфетамин, която пък е връзката към държавна сигурност, която произвежда амфетамин от преди промяната. Лесно проследимо е това нещо. Тук говорим за 20 години, тук говорим за правителство от всякакъв цвят. Проблема, който аз повдигам, е много безцветен. В момента той е няма... толкова сив, защото това е бъдещето на тия малки деца. Аз не вярвам, че тези наркомани, които продават наркотици, които дават трева и амфетамини, които са съвсем различни вещества, на едно гише, рекламират. Аз когато завърших училище не знаех какво е амфетамин. В момента по-голямата част от наркоманите в България клиентите не използват марихуана, а отиват директно на амфетамина. Цената му е три пъти по-евтина, отколкото грам природно растение. Говорим за пазар от милиони, който е толериран, който благодарение на един такъв закон си позволява да прави пари на гърба на тая младеж, която вие споменавате, която с този закон бива арестувана, която да, за мен е годна да бъде да излезе от Насмиленски някое стихотворение. Братчетата на Гаврош, дето живеят на Лонско шосе, на Младост, Дружба, Меден рудник в Бургас, Тракия в Пловдив, до Махалата в Изгръв. Там са вашите избиратели, господин Борисов. Те гласуваха за вас. Те гласуваха за вас. И затова в момента няма нито един бос, който нито да не е в ареста или да го търсиме червена бюлетина на Интерпол. Ако някой беше намерил една цигара марихуана деня след големия избор на автогарата в София, една абсолютно, аз не мога да разбера на какво основание е извършена проверка, след като имах всичките си документи, при положение, че имах и билет. Добре,
Вие казахте публично, лично сигурно са видели, че съм говорил. Ако да не... 43-та година са ги спирали пожарите с каскетите да ги проверяват. Нещо засегнаха ли ви полицаите, освен че ви провериха? Не, аз бях изключително обиден. Аз не разбрах защо. Те казаха, айде да видим, много журналистите изгоряха напоследък, защото за какво си бил в София, викам на телевизионно предаване. Значи тук говорим... Добре, питам, държаха ли се любезно и вежливо? Ами ако не бях дал правилния отговор, със сигурност нямаше да бъде така. Правилният отговор беше, аз не носим нищо в себе си, дори да потърсите, няма да намерите ами нищо. То не е разрешено да носиш. Аз имам права и не знам защо вие ме спирате. Не знам защо имам лична карта, защо съм платил билет, защо се предвижда. Мисля, че прекалявате тега. А, добре, това, да че изкараме... са ни проверили и били са любезни, нищо не са ни направили. Ми, ние така задържаме и издирваните хора. Ами аз мисля, те, че... Не тържи, аз не мисля, аз знам, че в Берлин, ако нещо подобно се беше случило, със служител на реда, и аз бях докладвал каквото и да е, щеше да има следствие от това. Добре. Следствие за какво? Какво основанието някой да ме спре и да ме пребърка на улицата? Защото аз ви говоря истината в момента. Мисля, че те гледал по телевизията ли? Кой? Не, човек, който беше от камерата горе на нас. Добре. До тук. Така, хората бяха на 50 метра от мен. Благодаря. Край на този рунд. Моля другите трима да